Съветваме ви да гледате този клип с родител, защото може да ви травмира. Фики Стораро или Оменат. Готови ли сте? Започваме. Фики. Фики е галено от Фикрет. Фикрет има 6 букви. Фики има Шевролет. Шевролет има 8 букви. 8 минус 6 е равно на 2. Айнщайн има 2 очи. Подозрително. Айнщайн е зодия риби. Риби. Рибите плуват в океана. Океанът съдържа вода. Знаете ли какво друго също съдържа вода? Точно така. Водопадите Ниагара. Ниагара се римува с контрабандна цигара. Случайност. Не вервам. Продава ли Фики контрабанди цигари? Крада ли Фики от пенсията на баба ви? Нека разберем. Фики работи за Пайнер. Пайнер имат канал Планета. Но коя планета е това? Точно така. Марс. Марс е десерт. Десертите са направени от шоколад. Цвета на кожата на Джейзи е шоколадов. Случайност. Да, ама не. Джейзи живее в Ню Йорк. Ню Йорк. В Ню Йорк се намира Сентрал Парк. В Сентрал Парк има пейки. За да седнеш на пейка, трябва да имаш крака. Фики няма крака. Но как тогава кара своя Шевролет? Нещо по-намери сваток. Ето какво. Логото на Шевролет е кръст. Кръстът има 4 страни. Фики има един Шевролет. 4 минус 1 е равно на 3. 3 са страните на триъгълника на Илиоменати. Фики е Илиоменат. Потвърдено.